Окей, здравейте всички от YouTube. Ние сме Ultra Gaming, само че другия участник го няма. И аз ще снимам Сириус сам, той няма да снима с мен, защото не му тръгва. И двамата ще снимаме на различни игри. Може някой път ще снимаме заедно, рядко, може, не знам. И да върнем Сириус сам. Ела. Ох. Оя. Мря. The hell you can use Dino to travel. О, чакай малко да усиля. Малко да има ефекти. О, holy shit. Стига, бе. Не. Окей. Пак няма. Пак няма, е. Чакай. Окей, сега има. Хо! О, bitches, burn, motherfucker. Ха! Ви са тези педофили. Къде е Дино? Опа! Дино! Педал, къде си? Стига, бе. Не, бабукук. Диш си Спарта. Nope. Няма такова. Искам си Дино. Опс. Ура, ще остава. Мря, покуп, червен. Къде си от Дино? О, ей го. Окей, fuck you. Yes, bitch. Това е най-добрия на Сириус сам. Ала млъкни там, бе. Добре, той ни снима с мен. Искам за него милиони лайкове. Just idiot. This is Sparta. Ала ни прави така. О. Мря, покуп, мря.
О, no. Те, мерси. Сега това да му гръмна главата. О, бич. Мре, корва, мре. Бърна да фака. Нямаш ли нещо? О, да. Ау. Oh shit. Ауей. О! Коври. О. Oh shit. Мукни, бай. Ти не умри, бай, курво. Кабра. Само кажи с мен ли си да го дам фен ли си? Ала мукни, бе. Добре, ще го Тихо бе! на 3 мисии, един епизод или на 2, не знам колко не се плати. О, TNT. Ой. Къде стива поплици? Егейте, не си ме правя. Аре, бе, що ни гръмна? Fire in the hole, fire in the hole. Настъпи го. Ай, настъпи го, е. О, what the fuck? Скивайте се. О, ще умрем. Не. Добре, аз ще съм аутопой в някои епизоди. Той ще е Age Fury, като снимаме отделно. И да. Сега ми трябва кръв. О, да. Аре, бе! О, бръдна. Чакай, къде сте? О, what the fuck? Кова! О, це Call of Duty. Ой. Хурайщо. О, bitches! Да. О, е. Добре, ай. Ще не мога патрони. Ой. Ко става, маймуна? О, what the fuck? Ама, хвърли ми кръв, ай. Дай кръв, ти нямаш. О, имаш. Добре, тук трябва да има един със спон. Его! Дай, бе. Бързо дай, бе. Ай, стига, бе, как му в началото, бе, да умра, бе. Ай, фърля, гей. О, what the fuck?
Те знам. О! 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 Бомба! Мрете, кобри! Ой, Хе-хе! пушка! Ти ще видиш какво да маеш, бе. Ала мъкнила! Моят меринджи. О, на парчета. Ой, това цепи според. Ела ми съм Мирида, ела да е. Ела. О, what the fuck? Господин моят меринджи. 24 се определяш. Ала мъкнила е. Ма какво правя, бе? Кажи ми, бе. Тъпото живота. Добре. Какво речи? Че си тъп. Ти не можеш да играш, бе. Аз ли, бе, оле, майко, ти не може да снимаш, бе. Оле, боже, кой С този компютър къде го имаш? А. О, тук няма ли? О, банан. О, банан. Не знам на кой му се изключваше компа. Оле, кой го казва? Масяма е по-силен от твоя, нали? Добре. Ами ако искаш вярвам. Що му в съд ти си, че? Ай, на ваше вече не ми се че. Добре. Можеш ли да снимаш? Да. Ма на така по-тежки игри, можеш ли? Да. Можеш, хуй. На лаптопа. Ма, ти имаш ли? Имам. Добре. Сега като ми го донесат другата година. Правда е, аз мога да снимам на лаптоп. Да, пса. На този комп мога да си снимам. Ай на вас. Добре. Hi, bitch, hi! Окей, он не ме занимава. Симба, ой, Симба. What's up, nigga? Секси. Фучото, гей. Ще й правим с маска. Е бамса. О, лагна. О, гейл. Ко става, е? О, what the fuck? Мятай, папа, мятай. Ще се плаки копит. О, секси, азап. Аз затварям. После ще извънна. Чао. What's up? Con terrorista. Много слаб, бате. Чуша, не мога да играш. Вземи се гръмни. Ма ти не можеш да играш, братле. Да. Аз не играя сериоз, сам стари игри. Оле. Аз играя нов модел игри. Just fucking. If you know what I mean. О, като спидхак съм. О, е! О, нега, what's up? What's up? Ай, чао. Ай, затвора. Някой ми затвора? Ще я затворя аз. Добре, давай. Добре. What's up? What's up? What's up? What's up?
Уча-ча-ча, уч. Добре, ще се скрия тук и ще му затворя.